Добре дошли отново в аудиоуроци за успех. В първата част на 7-те навика на високоефективните хора разгледахме 3-те навика, които изграждат личната победа. Да бъдем проактивни, да започваме с мисъл за края и да поставяме първо най-важното. Сега е време да преминем към втората голяма стъпка – обществената победа. Това са навиците, които ни учат как да изграждаме силни връзки с другите и как да постигаме заедно повече, отколкото можем сами. Четвъртия навик от книгата «7-те навика на високоефективните хора» е мисли в категория печеля-печелиш. Това е фундаментален принцип за изграждане на здрави и трайни отношения в семейството, приятелствата, бизнеса и обществото. Повечето хора израстват с мисленето, че животът е състезание, в което някой печели, а друг губи. Ако аз имам успех, значи някой друг остава назад. Ако ти печелиш, значи аз съм ощетен. Това е така нареченото мислене с недоимък, убеждението, че ресурсите са ограничени и че трябва да се борим за тях. Стивън Къви предлага различна перспектива. Той говори за мисленето на изобилието, идеята, че има достатъчно за всички и че чрез сътрудничество можем да създаваме нови възможности. Печеля-печелиш не е компромис, при който всеки отстъпва малко. Това е търсене на решения, които наистина удовлетворяват и двете страни. Представете си бизнес сделка. Ако едната страна натиска другата до край, може да спечели краткосрочно, но губи доверие и възможност за бъдеще партньорство. Ако обаче и двете страни търсят решение, при което всеки се чувства удовлетворен, резултатът е не само успешна сделка, а и дългосрочна връзка. Мисленето печеля-печелиш изисква характер. Нужна е смелост да отстояваме своите интереси, но и уважение към интересите на другия. Ако имаме само смелост без уважение, ще търсим печеля-губиш, победа на всяка цена. Ако имаме уважение без смелост, ще стигнем до губя-печелиш, винаги ще отстъпваме и ще жертваме себе си. Балансът е ключът. Този навик изисква и мислене в дългосрочен план. Може би днес ще спечелите, ако надвиете някого в спор или преговор, но какво ще е отношението утре? Ще има ли доверие? Ще има ли готовност за сътрудничество? Истински ефективните хора мислят отвъд момента. Те знаят, че успехът, който унищожава отношения, е кух успех. Мисленето печеля-печелиш се прилага и в семейството. Когато партньори решават проблем, те не търсят кой е прав, а какво решение ще е добро и за двамата. Това изгражда доверие и близост. В екипите същото мислене намалява напрежението и създава дух на сътрудничество. Разбира се, понякога няма възможност за печеля-печелиш. Тогава Къви казва, по-добре е без сделка, отколкото печеля-губиш. Да оставиш отношенията непокътнати е по-ценно от това да спечелиш на всяка цена. Навикът да мислим в категория печеля-печелиш изисква промяна на нагласата. Той ни учи да виждаме другите не като съперници, а като партньори. Да вярваме, че заедно можем да създадем повече, отколкото разделени. Това е пътят към устойчив успех и доверие. Петият навик е стреми се първо да разбереш, а после да бъдеш разбран. Това е един от най-силните, но и най-предизвикателните принципи в книгата на Стивън Кови. На пръв поглед звучи просто да слушаме другите преди да говорим. Но в действителност това е навик, който изисква промяна в цялата ни нагласа към общуването. Повечето хора слушат не за да разберат, а за да отговарят. Докато другият човек говори, ние вече подготвяме собствената си реплика. Слушаме през филтъра на собствените си преживявания и интереси, а не с истинска отвореност. Резултатът е, че много често хората не се чувстват чути и разбрани. Кови подчертава, че истинската комуникация започва едва когато успеем да слушаме емпатично. Емпатичното слушане означава не просто да чуем думите, а да се опитаме да усетим емоциите зад тях, да видим света през очите на другия. Това е повече от техника, това е отношение, което показва ти си важен, твоят опит има значение. Когато човек почувства, че е разбран, защитата му пада. Той вече не се бори да докаже правотата си. Той се отваря, става готов да чуе и нашата гледна точка. Това е ключът към разрешаването на конфликти и изграждането на доверие. Кови използва примери от семейния живот. Представете си тинейър, който споделя, че не иска да ходи на училище. Родителят може веднага да реагира. Няма значение, ще ходиш или трябва да си по-отговорен.
Но ако родителят първо се опита да разбере, чувстваш ли се претоварен, имаш ли проблеми с някой предмет, детето се отваря и започва диалог. Вместо спор се получава връзка. Същото важи и в бизнеса. Когато клиент изразява недоволство, нашият първи импулс е да защитим продукта или услугата си. Но ако първо се опитаме да чуем и разберем притесненията му, често се оказва, че решението е по-просто, отколкото сме мислили, а доверието, което печелим, е безценно. Да се стремим първо да разберем, изисква търпение. Това означава да задаваме въпроси, да повтаряме с наши думи това, което сме чули, за да покажем, че сме го разбрали правилно и да не прибързваме с изводи. Това изисква да оставим на страна собственото си его и желанието да се докажем. Много често хората влизат в разговори с нагласата да убеждават, да печелят аргументи, да демонстрират знание. Но Кови ни учи, че най-голямото влияние идва не когато говорим, а когато слушаме. Когато разберем другия човек, тогава думите ни придобиват тежест. Емпатичното слушане не е съгласие с всичко, което чуем. Това е избор да уважаваш опита на другия и да се опиташ да го видиш такъв, какъвто е за него. Можем да не приемем чуждата гледна точка, но когато я разберем, можем да говорим много по-ефективно. Кови казва, че този навик е ключов за изграждането на доверие. А доверието е основата на всяко силно партньорство, било то в личния или в професионалния живот. Ако другите усещат, че ги слушаме с емпатия, те естествено започват да ни слушат и нас. Ако обаче се опитваме само да бъдем чути, без да чуем, връзката остава повърхностна и крехка. Този навик изисква упражнение. В началото може да ни е трудно да спрем вътрешния монолог и да не мислим за следващия си отговор. Но ако започнем съзнателно да се фокусираме върху това, което другият говори, ще усетим разликата. Дори един разговор, в който човек се почувства истински разбран, може да промени цялото ни отношение към нас. Да се стремим първо да разбереме, после да бъдем разбрани, е златно правило, което може да ни служи в всяка ситуация. В преговори, в семейни спорове, в приятелски разговори. Този подход отваря врати, които иначе биха останали затворени. Шестият навик е създавай синергия. Това е най-високото ниво на сътрудничество между хората. Докато четвъртият навик ни учи да мислим в категория печеля-печелиш, а петият да слушаме с емпатия, шестият е за силата, която се ражда, когато обединим различията си и създадем нещо повече, отколкото бихме могли поотделно. Синергията означава, че цялото е по-голямо от сумата на частите. Ако двама души работят заедно и всеки има различни силни страни, синергията е когато тези различия не се сблъскват, а се допълват. Когато вместо да спорим кой е прав, ние търсим ново, по-добро решение, което се ражда именно от разнообразието на гледните точки. Кови подчертава, че синергията не е компромис. Компромисът често означава всеки да жертва част от това, което иска, за да се срещнат по средата. Синергията е повече. Тя е творчески процес, при който се появява трети вариант, по-добър и от двата. Това изисква отвореност, доверие и готовност да ценим различията. Да създаваме синергия означава да се откажем от нуждата винаги да сме прави. Вместо да влизаме в спор, ние питаме: какво можем да измислим заедно, което ще е по-добро от моята или твоята идея? Това изисква смирение, защото ни кара да видим, че другият може да има принос, който ще обогати нашето виждане. В семейството синергията се проявява, когато партньори с различни умения и гледни точки обединят силите си. Един може да е по-добър в планирането, друг в импровизацията. Вместо да спорят кой е прав, те могат да създадат общ подход, който е по-силен от всеки по-отделно. В бизнеса синергията е двигател на иновациите. Екипи от хора с различен опит и културен произход често създават решения, които никой от тях не би измислил сам. Именно за това много успешни компании насърчават разнообразието, защото различията раждат нови идеи. В обществото синергията е в основата на прогреса. Когато различни групи, които на пръв поглед имат противоположни интереси, намерят обща цел, те могат да постигнат резултати, които изглеждат невъзможни. Историята е пълна с примери за това как сътрудничеството между различни общности е довело до социални и технологични пробиви. Но синергията не идва сама. Тя изисква доверие. Ако няма доверие, различията стават източник на конфликт. Ако има доверие, те се превръщат в източник на сила. Тя изисква и емпатия, умението да слушаме и да приемаме, че другият може да има гледна точка, която е ценна. Кови казва, че синергията е като музиката. Когато различни инструменти свирят заедно, не се опитват да звучат еднакво. Всеки носи своя уникален тон,
но заедно създават хармония, която е по-голяма от сумата на отделните звуци. Да живеем с навика на синергията означава да търсим възможности за сътрудничество вместо за съревнование, да виждаме различията не като проблем, а като ресурс. Да вярваме, че заедно можем да създадем повече отколкото сами. Когато този навик стане част от живота ни, отношенията се променят. Конфликтите вече не са битки, а възможности за нови решения. Екипите стават по-силни, семействата по-сплотени, а обществото по-устойчиво. Синергията е върхът на обществената победа. Тя е резултатът от прилагането на предишните навици, смелостта и уважението на печеля-печелиш, емпатията на първо разбери. Всичко това води до създаването на ново качество, което може да промени живота ни. Седмият навик е този, който поддържа всички останали живи и ефективни. Стивън Кови го нарича «заточвай триона». Представете си дървар, който реже дърва с тъп трион. Колкото повече натиска, толкова по-малко напредва. Ако някой му каже да спре за малко и да наточи триона, той може да отговори «нямам време, трябва да режа». И така, продължава да се изтощава с все по-малък резултат. Много от нас живеят по същия начин. Толкова сме заети да вършим задачи, че забравяме да се погрижим за най-важният инструмент – самите себе си. Себеобновяването е процесът, чрез който поддържаме и развиваме нашите способности, за да можем да бъдем ефективни в дългосрочен план. Кови описва 4 измерения на човешката природа, които трябва редовно да обновяваме – физическо, умствено, социално-емоционално и духовно. Балансът между тях е ключът към устойчивият успех. Физическото измерение включва нашето тяло – здраве, енергия, издръжливост. Това означава да се грижим за себе си, чрез правилно хранене, движение, сън и избягване на вредни навици. Често хората работят до изтощение, пренебрегват спорта и съня, а после се чудят защо продуктивността им пада. Истината е проста. Ако не се грижим за тялото си, то няма да ни служи добре, когато най-много ни трябва. Умственото измерение е развитието на ума. Това е учене, четене, придобиване на нови знания и умения. В един свят, който се променя постоянно, ако спрем да учим, започваме да изоставаме. Да отделяме време за книги, курсове, нови предизвикателства означава да поддържаме триона си остър. Не става дума само за професионално знание, а за всяко интелектуално развитие, което ни обогатява. Социално-емоционалното измерение се отнася до връзките ни с другите. Това включва приятелства, семейство, общуване, умението да изграждаме доверие и да даваме подкрепа. Когато тези връзки са здрави, ние се чувстваме сигурни и мотивирани. Когато ги пренебрегнем, губим опора и дори най-големите успехи изглеждат празни. Духовното измерение е нашият вътрешен център. Ценностите, мисията, смисълът, който влагаме в живота си. Това може да се изразява чрез религия, чрез медитация, чрез изкуство или просто чрез размисляне върху въпросите «Кой съм аз?» и «Защо правя това, което правя?». Духовното обновяване ни дава стабилност, дори когато светът около нас се променя. Кови казва, че когато работим върху тези 4 измерения, ние не просто се зареждаме с енергия, ние растем. Всеки ден, в който инвестираме в себе си, увеличава нашият капацитет. Когато тренираме тялото си, ставаме по-здрави. Когато учим, ставаме по-умни. Когато изграждаме отношения, ставаме по-силни. Когато се свързваме с духовните си ценности, ставаме по-устойчиви. Себеобновяването не е лукс, а необходимост. То е като поддръжка на кола. Ако я караме без сервис, в един момент тя ще спре. Но ако редовно обслужваме, тя ще ни служи дълго и надежно. По същият начин, ако редовно се грижим за себе си, можем да бъдем продуктивни и щастливи за години напред. Много хора казват, нямам време за спорт, за четене, за почивка. Но истината е, че ако не отделим време за тези неща, скоро няма да имаме време за нищо, защото ще се изтрощим. Себеобновяването всъщност ни дава повече време, защото увеличава ефективността ни. Този навик също така изгражда баланс. Ако се фокусираме само върху работа и пренебрегнем здравето и връзките си, успехът ще бъде крехък. Ако се съсредоточим само върху личното развитие, но не и върху духовното, може да постигнем резултати, но без смисъл.
Истинската ефективност идва, когато четирите измерения работят заедно. Заточването на триона е навик, който ни напомня, че сме хора, а не машини. Имаме нужда от почивка, от връзка с другите, от развитие и от смисъл. Колкото по-добре се грижим за себе си, толкова повече можем да дадем на света. Това е последният от 7-те навика, но не е най-малко важен. Напротив, той е този, който гарантира, че останалите ще продължат да работят. Без себеобновяване, проактивността отслабва, визията избледнява, приоритетите се губят, а връзките се разрушават. С него всичко останало остава живо. И така, разгледахме всички 7 навика на високоефективните хора. Първите 3 изграждат личната победа. Да бъдеш проактивен, да започваш с мисълта за края и да поставяш първо най-важното. Следващите 3 създават обществената победа. Мислене печеля-печелиш, стремеж първо да разберем другите и силата на синергията. А 7-ият навик, себеобновяването, е този, който поддържа всичко живо и ефективно. Стивън Кониги показва, че успехът не е случайност, а резултат от навици, изградени съзнателно. Ако един от тези навици стане част от живота ви, ще усетите промяна. А ако ги приложите всички, ще се приближите до това, което Кови нарича истинска ефективност – хармония между личен растеж и взаимоотношения. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за аудиоуроци за успех, харесайте и споделете. В коментарите ми напишете кой от 7-те навика най-много ви докосна. А ако искате да чуете още вдъхновящи книги в аудиопреразказ, проверете плейлистите в канала. Благодаря ви, че бяхте с мен и не забравяйте, успехът е резултат от ежедневните навици, които изграждаме.